Здравейте, приятели! Пуснах си членства към канала. Някой ще кажат, и ти ли бе, лакомия? Ами супер яко е да знаеш, че някой членува към тебе, че просто е така те е подкрепил по един или друг начин. Аз имам друга работа. Два пъти съм теглил пари от тук, чрез YouTube, и стойността ми е била 360 лева. Снимам от 2 години и половина. Със сигурност тези 360 лева са били в пъти по-сладки от парите, които взимам всеки месец от работа, която върша, защото просто това е моята така любов и хоби, да снимам, да се занимавам с игри, да съм тук пред вас. И това бяха много сладки пари. Просто беше по-различно чувство. Не съм тук за печелбарство, но си пуснах тия членства, тъй като много отдавна стоят като проект. Ето го, първото членство. Направил съм си тук няколко емотикончета. Виждате, мафиота, арабина, вие сте гледали най-вероятно мои клипове, защо сте тук. И поздрави в стримовете. Не пускам много често стримове, няма какво да ви заблуждавам. Няколко на месец, ако пускам, е окей. За 5 лева ще ви последвам в Instagram. Не кой знае какво аз да ви последвам, но все пак съм го предложил като опция. Името на членовете обаче ще бъде в края на всяко едно видео, без значение дали е най-малкото членство или най-голямото членство. Поздравите в стримовете, разбира се, оста. Голям фанатик, и ми ще цъкнем някой матч. Ще си цъкнем някой матч на FIFA, може и някой CS, 1-1, 1-6, аз там съм добър. Сега, за друго може и Тривиатор, защо па не па и Тривиатор. Или па нещо да ме научите, ако сте пичаги, може па да ме научите нещо. Мога да се абонирам за вас в YouTube и да ви помогна, ако си създавате канал в YouTube. В смисъл, сега не мога ви рекламирам тук да ви пускам, защото ще избегат моите абонати. Вие ако нямате така добро качество идеи, който и да ви рекламира, няма да стане, просто ви трябва работа. Но мога да ви помогна с съвети относно самия канал. Аз не съм най-големия ютубър, но все пак имам някакъв опит. Тук вечерпите с една ракия, изпивам си ракията с кеф, снимам си в клипа, споменавам ви докато си пивам ракийката и така. А тук се черпа с един джак. Не е с цел печелбарство, но е супер яко някой е така да те почерпи, да отдели за тебе. Аз лично съм членувал в два канала, всъщност три. Единия беше на Turbo канала, защото там играх GTI. Другите канали и пак ще си членувам, разбира се, аз съм изключително голям фен. 6 месеца бях член и на Станислав Чакъров, и на Ицака, и пак ще си членувам към тях. Просто сега ми е блокирана картата, кредитата, временно, но ще оправим и това нещо. Няколко пъти съм и донейтвал в стримове на така любими ютубери. Това не е с цел печелбарство, като някой си пусне членство. Аз имам друга работа, не ви задължавам, не ви карам на сила, но просто ще се почувствам добре, ако някой фен реши, макар и най-малкото членство, просто е така, ще си купа една количка с кеф и ще си я изпия. Разбирате ли? Кеф е когато правиш нещата с любов и изкарваш някакви минимални пари от тях и си купиш нещо е така за хапване или за пиване и ти е кеф. Не знам дали ще го разберете, но не ми е кеф да работя и да изкарам парици от работа. Кеф ми беше изкарам тук 360 лева за 2 години. Може да видите, изкарам по 20, 30, 50 цента от клипове, но окей, аз съм, те са ми сладки пари, бе. 20 цента от клип, 50 стинки, фо, по-сладки са ми от днеска, 100 лева да изкарам днеска са ми по-сладки, е тези 3 стинки, да знам, че съм си ги изкарал с кеф, с е така с готино чувство. Ами това е. Членствата са ми просто за да покажете, ако имате желание, своята, така да се каже, преданост към канала, отдаденост и подкрепа. Аз лично съм го правил към други канали, ще продължа да го правя и занапред, защото съм фен на тия хора. Това от мен, приятели. Ако искате, членувайте. Чао! До нови срещи! Ще се видиме пак!